ще погледнете как се нанася крема. Много важно. Намокряме кожата. След което слагаме от крема и масажираме. Попива, не оставя мазнен филм върху кожата, хидратира, подхранва, стяга благодарение на витамин С, което се съдържа в него, и гел от алоe вера. Ето. Разтриваме докато крема попие. С капчиците вода крема отива директно в дълбочина. Ако не си намокрите кожата, крема няма ефект. Ето, попи всичко. Дори още малко ще трябва да масажирам.